Здравейте, аз съм Анита Няси и днес ви представям поредното видео от уроците по арт, като сега споделям екрана с вас. Така, днес ще си говорим за композиция, като това е най-важната част, независимо какъв вид изкуство правим. Но какво е композиция, преди да започна с примерите? Композиция, това е термина, който се използва, за да опише подредбата на визуалните елементи в една картина или друго произведение на изкуството, като това е начинът, по който елементите на изкуството и дизайна, елементите на изкуството ги учихме в предните 7 урока, които са линия, фигура, цвят, тоналност, текстура, форма и пространство, са организирани или съчетани според принципите на изкуството и дизайна и според принципите на дизайна, за които ще си говорим след това. Това са баланс, контраст, фокус, движение, мотив, ритъм, единство и разнообразие, както и другите елементи на композицията, за да предадат структура на картината и да предадат намерението на художника и значението на неговото изкуство. Или общо взето, ако си говорим, че ако това е нашия визуален език, нали, имаме елементите на изкуството, това ще бъде нашата визуална азбука, а пък принципите на дизайна, това ще бъдат нашата визуална граматика. Така че за принципите на дизайна ще си говорим след това. Просто искал по средата да има един урок за композицията, за да разберем каква е връзката между елементите на изкуството и дизайн принципите. И всъщност преди да ви дам и по-сложните варианти на създаване на композиция в изкуството. Така че първо започваме с най-лесните примери за композиция, като това е правилото на третините на български или the rule of thirds. Тук съм ви дала един малък пример как това изглежда, като rule of thirds е много лесно правило, което може да се въведе както в изобразителното изкуство, фотографията, също по телевизията, телевизионните клипове, музикални клипове, новините, изобщо всичко, което е на екран и е визуално. Нали, разбира се, може да е на сцена, може да е скулптура и така нататък. Какво представлява това? Ако имаме един правоъгълник, който е нашето визуално поле, то се разделя на 9 равни части с такива невидими линии. Нали, не може да си ги начертаем, ако искаме, но по принцип тази структура е невидима. И там, където се пресичат тези линии, там ще поставим най-важните елементи в нашата композиция, като разбира се не в 4-те края, нали? Затова съм ви дала такива примери тук да видите какво имам предвид. И ето тук е разделено така полето на тази картина от Търнър, много известен художник, който е известен за своите картини на морета, по принцип и кораби. Ето тук виждате, където се пресичат тези точки и горе всъщност е поставена лодката, нали? Съответно тази композиция автоматично става много по-добра, отколкото ако просто сложите елемента ето тук или ето тук или ето тук, нали, по средата. Реално визуално няма да е толкова силна вашата композиция, няма да привлича така вниманието към най-важния елемент, нали, в случая. Това е лодката, като вие може да хванете един такъв ъгъл, една такава точка, или в случая два, нали, тези платна, те се качват нагоре, отново са тук, където се пресича в горната част. В случая на тази снимка, отново тук имаме момичето, автоматично веднага поглеждаме към нея, независимо, нали, тук не говорим сега и за цветове, и за контрасти и така нататък. Говорим просто за самите елементи, къде да бъдат разположени. Съответно, върха на тази планина, нищо, че е в далечината, той отново идва ето тук и всъщност имаме много хубава композиция между тези два елемента. И три, ако сложим и езерото. На езерото е по-скоро за създаване на дълбочина в нашата фотография. И тук съм ви качила друг пример с известна певица от Blackpink, ако гледате K-pop музика, ако слушате, където отново, ето тук може да видим Rule of Thirds, ако го разделим ето така на 3, тя е тук в този ъгъл, където се пресичат линиите, а пък балона е горе в горния ъгъл, така че може да имаме и такова разпределение. Обикновено не е в 4-те точки, нали? Това само го запомнете. Разбира се, това също може да е специален ефект, който вие искате да създадете, но по принцип се използват два ъгъла, максимум 3, да кажем. Нали, защото, да кажем, ако имате ваза с цветя ето тук и тук долу една ябълка, също става. А и другото, което не ви казах е, че нали, това разделение на равните части може да е както вертикално, така и за хоризонтални композиции, няма никакво значение.
След това имаме златното сечение, The Golden Ratio или златната спирала, още може да сте чували, или спиралата на Фибоначи също се казва, като има много известни книги, много известни филми, изобщо страшни неща са се изписали за това нещо. Може да сте гледали някой документален филм, нали, не само художествени филми, така, science fiction, но по принцип това е една такава спирала, която тук, кое е важно за тези части, както виждате, тук има две еднакви квадратчета, след това по-малко, малко по-голямо и така, докато, нали, стигнем до тази спирала. Идеята е връзката между големината на тези елементи, как се разпределя и как се движи това нещо, като нали, има изследвания, че всичко в природата, независимо дали говорим за цветя, котки, кучета, животни, нали, вече след това в създаване на арт произведения, нали, то е базирано на тази спирала на Фибоначи, която се води като божественото число или божествената златна спирала и така нататък, тъй като всичко дори, нали, в музика, звуци, природа се базира на тази спирала, така че има много художници, които след като откриват това сечение, златното сечение, започват да го прилагат и в своите произведения. И тук имаме на Хокасай много известна картина от Юкио е... всъщност тя не е картина, това е принт от дървен борд. Такава принтмейкинг техника, графична, където се прави отпечатък всъщност на този дървен борд върху хартия, така че това не е нали, директна рисунка на хартията. И всъщност тук виждате как тези елементи вече се разпределят, евентуално се вписват в тази спирала. И тук съм ви дала и примера с природата, с котката, която е заспала в такава форма, нали, също върху тази снимка може да се приложи. Но като цяло ви съветвам да се разровите и да погледнете много интересно изобщо за спиралата, ако не сте гледали, или за числото на Фибоначи, или за златното сечение. След това имаме диагонална композиция, която също обикновено създава доста динамика и е много интересна. Като първият пример, който съм ви сложила, това е на Караваджо. Нарича се Сейнт Матио и Ангела, или когато Сейнт Матио, Свети Матио, е бил посетен от своята муза, от своя ангел. И всъщност виждаме ангела, който идва тук отгоре, и виждаме Сейнт Матио, Свети Матио, който седи и пише, нали, на някакви неща, и съответно ангела идва вдъхновението, идва да му каже нещо, нали, и има такава комуникация между тях, диалог. И съответно много интересна динамика се създава тук между двата елемента. В случая как е от дясно наляво, може да е от ляво надясно, нали, няма значение, важното е да имаме диагонал. След това съм ви сложила друг пример с скулптурата, тъй като, нали, тази диагонална композиция, отново казвам, не е само за двуизмерен вид изкуство, имаме го и в триизмерното. Така че тук съм ви избрала едни геометрични кръгове, които са наслагани в една такава диагонална композиция, в случая от ляво надясно. И след това имаме и един един пример с комиксите. Това е Spider Girl, момичето паяк от последния филм за Спайдермен. Всъщност той има и комикс по него и всъщност тук съм един фен арт е това. Както виждате, в случая отново имаме ето такова разпределение, тотално диагонална композиция, което се създава автоматично движение, динамика и изобщо много по-интересна, отколкото го плеснем и тук в средата. Нали, елемента и това е. Така, след това имаме пирамидална композиция. Като това е също една от най-известните структури, обикновено в фигуративната фотография или фигуративното изобразително изкуство, портретна фотография, нали, когато говорим за портрети. Не съм сложила нарочно примера с Мона Лиза, нали, тя си е седнала ето така и тук създава веднага динамична композиция, триъгълна. В случая съм ви избрала тази картина на Йожен Делакруа, френски художник, като това се казва Liberty Leading the People или Свободата водеща хората. По-късно ще си говорим в история на изкуството за символиката на тази картина, изобщо за какво иде реч, но, нали, за каква свобода, каква Франция, най-вероятно се досещате. Но като цяло идеята ми е тук да видите как са разпределени елементите отдолу. Имаме стабилност. Нали, тук по принцип триъгълник, когато като цяло създава много стабилност и също и динамика в композициите.
Така че ето виждате тук как елементите вървят нагоре. Като този триъгълник може да е равностранен триъгълник, може и да е равнобедрен и така нататък. Важното е, че той винаги има основа и създава. Може да имаме композиции триъгълник в триъгълника в триъгълника, като тук не съм дала такъв пример, но отново в история на изкуство по-нататък ще включа такъв пример, много известен. Но, както виждате, това автоматично създава стабилност, усещане за стабилност. В архитектурата, може би ще се сетите, нали, за пирамиди, като кажа пирамидална композиция или триъгълна композиция, естествено първо за пирамидите в Гиза, нали, като архитектурно произведение, ако директно взимаме триъгълник като форма. Но тук съм избрала друг пример пак на IMP, който е китайски, американски архитект от града, в който се намирам в момента от Суджо. Като това е Rock and Roll Hall of Fame в Кливланд, в Охайо, където съм учила. И всъщност имаме една такава структура. Между другото, подобен проект има и пред Лувъра, ако сте го виждали, на абсолютно същия архитект е. Така че тук отново се създава стабилност. И тук имаме и взаимственост на формата от пирамидите, нали? Директно говорим за триъгълник. След това имаме и друг варианти, но аз ще ги нареча буквени композиции, тъй като може да не е само S-shape. Нали, в случая виждате от Едгар Дега тази картина, как са разпределени. Нали, тук буквално е написана, с едно изписана буквата S с този фон с цветята, нали, с листата, и от тази страна имаме друг фон вече в далечината и тук са момичетата разпределени. Нали, в случая може да имаме O-shape, C-shape, нали, те са буквите на английски говорим, но вие може и от българските букви, нали, да си вземете U и отново да си разпределите елементите във формата на буквата U. Особено в графичния дизайн това се използва страшно много за плакати, всякакви видове лога, например, много често се използва и така, но тук съм сложила с такива примери, с фотография отново, тук по-лесно отново с реката, която тя се създава, на английски го наричаме natural framing, естествена форма такава се създава, докато тук е ясно, че е изкуствено създадена, тя е рисунка, картина. Така че може да е всяка една буква от азбуката, независимо дали е английската, арабската и така нататък, българската азбука, нали, може да си подредите елементите в букви. Ето, например, тук буквата Л, също доста известна композиция, тъй като създава стабилност, и тук малко следваме и правилото за третинките. Ако сме разделили, нали, прием, че тук имаме още две линии, ето виждате, е разпределено тук по тази линия, където се засичат, и съответно се създава много стабилна основа тук и визуално следим на така фигурите. И съм ви изправила една много известна картина на Ван Гог, Звездна нощ, където отново виждате такава L-shape композиция. Тук е селото с планините и тук съответно е това дърво, за което отново ще си говорим като символ какво значи това в уроците по история на изкуство. И още един вид, за който композиционно, за което трябва да мислим, е статична композиция и динамична композиция. Статична, веднага разбирате, че става въпрос за нещо, което е статично, не мърда, не се движи, не изглежда, че има движение, не се нали, няма визуално движение, няма реално движение, статично, кинетично и така нататък. Говорим за напълна статика и тук е много интересно да се види образа на Давид в две различни произведения, скулптурни произведения, като едното е от Микеланджело, това е през Ренесанс, следващото е на Бернини от барока. И в случай тук винаги говорим за разликата между, нали, Ренесанса, как всичко изглежда по един начин, нали, там композициите са по-статични, дори в картините, и, нали, в архитектурата, докато вече в барока имаме много драма, която определено тук се чете и в скулптурата, нали, в цялата поза на тялото, в изражението на лицето, сравнение тук, ето тук лицето е напълно статично, спокойно, тук имаме абсолютно изразяване на емоции, нали, завъртане на цялата композиция на тялото и така, в готовност да изстреля камъка в случая. Докато тук просто си седи такъв и си чака нещо, нали? Така че разбирате за статична и динамична композиция какво имам предвид. И съм ви включила и един друг пример, нали, малко по-модерен, с Спайдермен, където ето тук на Спайдермен рисунката е статична, виси си надолу, докато тук вече има много повече динамика, което автоматично създава тази рисунка да е много по-интересна и
също да контрастира с предната, така че съм ви включила и такъв пример. Благодаря ви много за слушането. Това беше всичко за композицията. Надявам се да ви харесало. Ако още не сте гледали уроците за 7-те елемента в изкуството, може да ги гледате. Да ме последвате в YouTube, в TikTok и в Instagram. Благодаря ви. Чао!